fetiche. Și vreau să cărjele și din astea se uitam că de grau. Unde s-au tu blăstă? Tot cărjele s-au blăs. Pac nu e blusul. Oha. Băia pătimat. Ai ghide să. Ai, davai. N-ai mai. M-a adus doar la băiera. Ei, няма да има и обиколки, тази има нищо, няма да има спорт. Няма да има безпубликата. Не е за колезианто говоря. Да ли? Чето как безпубликата ще стане? Ами безпубликата? Еми колезианто като ги пуснат да обикалят Франция, примерно, как ще е безпубликата? Ама защо забравя да има хората? Аз ще застана и тука, как ще ми забравя? Ще гледаш от балкона? Еми като е извън града. Как се нарежат там хората? Няма, ще има полицейски фудове. Ще стане едно... Няма да пустим. Това казах. Еми нещо някъде да има, защото ми хареса да гледам тия... Кой значи са ми интересни. Е, когато Бог да го прости, то не бяха... Турдио Франс го следеше, го гледаше всеки по-жиден след обеда. Интересно е, аз няма да ида във Франция или в... Испания или Италия, както, нали, но колеги, виждам по телевизията, виждам какво представлява държавата. Да, да, да видя нещо. Татко, и той основно заради или гледаш? Не, че съм за някой състезател, просто и виждам и какво представлява една европейска държава. Белгия, Франция, Холандия, да ги видя поне на телевизора, какво представляват. Бърза работа. Що не е малко пътя. Не е малко, ама не е май много. Или ако са до шипка само. Ако са от шипка, колата им примерно е в шипка. Са там, да. Та и може, ама. Та не е доказано. А, не, не. Та е доказано, че стола до 3. Много идва. Са балям. Но тук да са колко да са? 17, 18, 20 км. 17, 18. Ако говорим да са в шипка. Да. Примерно колата има в шипка. Да. Или пак. Ако са си оттам, да, или пък там, ако са над нещо, много ми се види пътя. Караш 90. Тук да караш 90. Барте си по отзада. Какво се вади? Да, защото се спа
на това. Не бе, той си караш. Той си кара нормално човека, а тук пътя. Тук това е малко лошо. Качат догоре и ще почнат да спускане. А, може да се спуснат към Габрово? Или ако отиват към Габрово. Къде е състезател, стои, се отреза.